Ай го. Ай сега трябва да се. Ти вече можеш да отиваш. И ето нашия състезател излиза на трасето с оранжевата карусерия. Движение от ляво от дясно, тип осморка. Сложна конфигурация от възли. Опа, има лека авария. Да, потегля пак наново с форсаж. Ето виждате какъв висш пилотаж в това трудно трасе, заснежено. Днес метеорологичните условия са доста лоши. Усуква на здраво. Ти модерна техника имаш ли? Бригадата са тук. Достатъчно. Здесь всички модерни техники работят. Защо са тук? Това не може да цикаме. Долу към центъра по-малко има. Да, друга губерния. Няма само какъв курс да взема. Днес сме към край тази, що да? Да. Са надолу с гумите ми.